Ние сме Мони и Цецо. Преди почти година се захванахме с тежката задача да ремонтираме тази стара селска къща. Сами изкопахме 40 метра дренаж, преустроихме помещенията и направихме баня и туалетна. След това започнахме с ремонта на кухнята и хола, където работата беше още по-тежка и трудна, но вече и се вижда краят. Добре дошли! В нашият нов дом! Много се радвам, че слизам вече. Съжалявам, ако малко фъфлям, но просто съм доста изморен и доста ми пече слънцето. Слагам го и не искам повече за следващите няколко часа да чуя за плочки. Ще успееш ли до края? Ще успея. То пък точно ли ще даде? Аз тук съм ги използвал. А, да, верно, за тази другата конструкция да беше някакво. Миналата седмица не ни стигна времето да завършим тази част, затова сега се захващам с това, първата задачка. Аз вчера поработихме малко, завърших малките парчетики навсякъде, а пък може би сте видяли, Мони запълни всичките каналчета с електричество, което е много добре, защото сега това тук ще бъде доста по-здраво, конзолите, и навсякъде няма да са толкова лесно да се причупват и така нататък. Сега аз ще правя това, пък Мони ще изразбърка малко вар. Да, ева да ти покажа, Мони, да разбереш какво точно ще правиш. Аз знам какво ще е. Да запълва ето тези тук канали. И сега сигурно се чуете защо сме го оставили това така. Това беше с причина, за да може, когато правим замазката, тя да си легне под вече... Под мазилката. И тук после така да го запълним. Защото доста често, когато се прави замазка, ето тук остават прочутийки. И тия прочутийки, те просто останат в стената, като го замажем сега. И затова така го направихме. Сега Мони ще почне тук да го измазва. Да ли така да го измазва? Да. Не знам, ти нали ти си майстора, кажи ти. Да го измазва. Също така, ако тя има желание или ако може, ще запълва тук тези дупчици. Не, сега ще го каза това на камера. Сега не мога да кажа, нямам желание. Да. Това беше и... много хитър ход. Да. И нещо друго. Чакай само, че покрежа хопката. Тук също да трябва да го запълни с вар и там още някакво места. И това е. Готова ли си? Готова съм. Добре, айде. Айде. Да се покажа и аз. Общо взето, целта ни сега е да подготвим стените за шпаковане, всичко да е готово, запълнено и после като тръгнем да шпаковаме наред. Вероятно още не сме решили, но вероятно ще почнем тази седмица да правим и антрето, нали? Да. Ще направим кабелите и тавана и после да може като тръгнем да шпаковаме, да е едно безкрайно шпаковане на много стени. На всякъде. Да.
Няколко часа по-късно вече съм готова. Преди да ви покажа какво успяхме да свършим днес, нещо важно, мисля, че сме го споменали и друг път, но може би се трябва да го повторя пак. Когато бъркате най-различни материали, било то вар, за маска, бяло лепило за шпаковка, всякакви такива неща, винаги имайте едно на ум с последните кофи вече, които правите. В случай, че ви остане материал, къде може да го използвате, на мен сега ми остана съвсем малко вар и ще отида отвънка на къщата, където бяхме пробивали дупка за тръбите да минат за оточните води от банята и туалетната. Ще отида да измажа тая дупка и сега ще ви покажа. Успяха да свършим днес. Измазах всички стени, където имаше каналчета и някакви дупки за запушване. Тук отдолу, дето Цети ви показа по-рано. Тук, където сме кърцили за тръбите. Ето там има, там зад камерата има още. Навсякъде, където имаше, общо взето го измазах. Също под прозорците. Долната част, мисля, тя се беше уронена още като се сменя на прозорците. И седя дълго време така, но сега я оправихме. Управи, ти я оправи. Благодаря, Жаркове. И така, Цеци успя да направи ето това слотче, за да скрием това за кривата града. Доволни сме как се получи, изглежда много добре, не е много високо. Цеци, не знам, ти пробваш да видиш така? Да, бе, никакъв проблем. Нямаш проблем. Защото минава под смока, това е по-низко от смока. Да, така, че... И така, готови сме за днес. Между другото, използвам момента, докато не съм забравя, защото се карам няколко видеа и все забравям. Ако се кефите на това, което правим, много ще се благодарни да ви подкрепите, като се абонирате за канала ни в Facebook, Боже, в YouTube. Като натиснете subscribe бутончето и камбанката до него. И така и няма да пропускате други видеа, ако са ви интересни и искате да продължавате да следите всички щуроти, които правим тук. Сега с Цеци ще сметнем разни материали, които ни трябват за утре, понеже ще ходим до града. Трябва да се набавим още материали за идните дни. А с вас ще се видим утре. Добро утро! Вече е следващия ден. Днес продължаваме с доста интересни задачки за двама ни. Много сме развълнувани да работим, защото правим някакви интересни неща. Задачката на Цеци ще бъде сложно да измажа тази стена с вар, за да я подготвим нея за спаковане в един момент. Този ден ми завидя, когато аз мазах тук с вари, заопълвах всички тези неща. Няма ден, вчера. И затова днеска му се пада честа това да измаза тази стена. Мен това ми е прекалено трудно, така че го оставям за него. А аз отивам в антрето. Може би сега да се покажам. Аз идвам тук в антрето и ще се запада с тези греди да ги импрегнирам. И ако изсъхнат, след обед ще ги лакирам. Днес е доста топло и може да успея да свърша всичко в един ден. Но е малко по-трудно, защото постоянно трябва да местя стълбата, не ги стигам много добре. Но мисля, че ще се справя. Да започваме. Готов ли си? Готов съм. И така, първата стъпка ще бъде да сложа равица тук покрай тези дъски. Дъски, греди, греди, да, Цеци, как не ги научи? Та идеята за това е, че се напуква покрай градите, като се слага върта. По принцип ние крихме, че ако се грундира така по този начин с лепило за плочки, няма нужда от това, защото лепилото за плочки, то хваща почти абсолютно, на всичко хваща, освен на пластмаса най-вероятно, но много добре хваща на дърво и като се намажи, то се грундира и тогава може спокойно да се измаза с него, с вар и после с други неща, но при дървото не е така. И тук ще трябва сега да сложим рабица и аз за първ път слагам и няма никаква идея как се слага. Предполагам, че е така, някъде трябва да бъде. Нещо е такова, ти помислиш, Моня. Ми трябва да е добре изпъната. Да, това е ясно. И трябва да спираме. Не, трябва да е много добре изпъната. Също така, един метод, който научихме от нашите съседи, е тук да се запълват такива дупки с керамиди.
защото като почвате да слагате вар, тя като натежи започва така да се свлича и да става балонче. Ще опитам да покажа от тук. Да, ето тук. Значи тук минава градата, това бялото е града. Тук има тухли. И беше много кухо. Не, кухо ми е такова удобното. Да. Ето сега с тухлите как изглежда. Да. Да могат да си представят хората. Да. Започваш ли? Ами да, аз вече съм започнал. И така, рабицата е готова. Доста лесно се работи с нея, защото е много мека. И аз съм е хванал тук на няколко места с пирончета, за да я затисна. И това е, сега ще започна да работя по тези майки тук, за стената. Та, за майките ще използвам гипсово лепило, тъй като съхне най-бързо. Та идеята е, че ще сложа топчета на няколко места, после ще поставя тази майката, ще я навилирам и после ще е готово за измазване, подобно както се прави за маска на пода, само че ще го правим на стената с помощта на тези майки. Супер! Много е добре. Така, готов съм. Получи се много добре. Сега почваме с бетонобъркачката да бъркаме, тъй като бая материал ще отиде. Приготвил съм си керамитки, защото тук отдолу излиза повече, да можем да пълниме. Тук на някои места мисля, че ще стане супер. Така че започваме. Готови сме. Елате да видите. Моля да покажеш. Не е много право, но аз не се старах да е толкова право. Също така майките се отказах от тях. Сигурно бях стигнал така до тук с доста материал и не знам какво ми стана. И се е доста... Обедно от теб надделя. Еми, много ставаше трудно. Тук отдолу е толкова материал. Пробах с керамиди не ставаше. И просто се отказах от тази идея с майката и започнах на ръка като един истински майстор. И на око. Да, и на око. Но всъщност не е въобще зле, като изключим тук там е някаква друга бабунка. Еми така е, сега какво да се направи. Не мога да бъде идеално перфектно, все пак не съм майстор, но това не ми е професията. Но съм доволен от това, което стана. Сега като измазвам, мога пак да го мина така отгоре-отгоре, като е повисъхнало. Където трябва повече материал? Да, въпреки че изглежда сравнително добре. Чакай да застана от тук, не знам дали ще се види. Да. Не е... Да, горе-долу. Не е невелирано, но съм се стремял за това, защото тук
така някъде, тук ще бъде плод, тук ще е печка, тук ще е плод, тук печката има такова капак, тук ще има аспиратор, така че тази стена още и няма да се забелязва дали не е невинен. Ама все пак ще направим права. Да, все пак ще направим права, но няма нужда да е идеално перфектно нивелирана. Защото, както казах, за да е нивелирана, отдолу трябва такъв слой с вар да се сложи. Затова да ще оставим сега така. Ела да покажеш тук от тази страна. Аз ще я от тук обаче. Тук също се получи сравнително добре, като изключим някои други места, като например е това тук сега го виждам, което изтърча заради тръбите за парното. Но въпреки това, на мен ми харесва и се получи доста добре. Все пак, поне аз така разбирам, че все пак идеята на това не е толкова да бъде права стена, а по-скоро да заздравим тухлите, защото когато се сложи врата и цимента, ги заздравява и ги се получава като сандвич и те не мърдат. Ние сега допълнително можем да си доизмажем с шпаковка или още една така една по-тънка ръка с вар и цимент мога да направя. И това е. Сега ми остана да измажа тази част от тук. Аз няма как да покажа май. А, ето виждате. Да. Тук да измажа тази част. И също така ето там. Там. Тук ще бъде по същия начин. Ще го казвам вече по майсторската. С малко. И това е. Да ви се похваля и аз какво успях да свърша вчера. Казвам вчера, защото вече следващия ден се пропусна да каже, но вчера имахме проблеми с картата и с микрофона и по едно време просто ми писна и се отказахме да снимаме и днес купихме нова карта, вече всичко е наред. Та, вчера успях да лакирам, да импрегнирам и с две ръце да лакирам градите. Получиха се много, много, много добре. Много ми харесват. Мисля, че те са ми, тук са ми любимите гради, защото си ги правих изцяло аз. Абсолютно всичко самичка, те си не ми е помагал. А, всъщност ми помогна там на места да изкориш и да лакираш. Абе, много ми харесват. Най-хубави станаха, мисля, че тука. След това, което направих, Цеци, да дойде да покажем, обърнах прозорците, или първата част от обръщането на прозорците, обръщах ги с обран. Това са такива подръчни материали, дето имахме оставали от къде? От замазката или от къде? От замазката. Да. И просто имам сета от комище 2 см, там съм послагала по 3, според зависи прозорците колко място им трябва. И се залепва щъпяно, просто режа парченцата, залепвам, задържам, нивелирам и го оставям и се получи доста добре. Има на места за доизкосояване, защото аз го оставям, то след това се размърда и изсъхва леко криво. Но ще му порежем и пак ще стане. После го видим с шпаковка, мисля, че стане добре. Той успях и това да свърша. А днес се захващам с това да засадя чесъна, което във видеото в петък видяхте. Не видяхте. Щяхме да го съдим тогава, нямахме чесън, днес купихме, сега ще го засадя. А Цеци продължава да маже. Вчера идеята с бетонвърхкачката не беше много добра, защото страшно много материал става и той не може толкова бързо, колкото аз в главата си фантазирах, че може да се нахвърля. Така или иначе използвам една кофа, не използвам по 3, по 4, не е както при замазката да изливаш кофата и после да работиш този материал. Та реших да си го оправя с тази баркалка, както обикновено и стандартно се прави. И това е. Сега започвам.
вече сме в края на работния ден. Тази стена и още я мазах. Тази стена още я мазах и доста я поизправих. За мен е по-важно да бъде ето тук в тази част справена, защото тук ще идва плота и тук трябва да е доста право. Тук се играха да го изправим горе-долу в тази част. То се вижда, мисля, че където съм мазал. Това, че не е нивелирана, не ми пречи толкова, защото това тук ще бъде вътре в шкафа или там каквото ще правим тук. Тук това го завърших, може да го покажеш, ако искаш. Това е, че тук има толкова неща по земята, че ще падна. Да. Тук ще сложим ъгълс мрежа и с шпаковката ще го направим това. По същия начин и тук ще доизправим, като сложим шпаковката и мрежата, така че не се притеснявам въобще за това. Това го направих, тук го поизправях също и там съм почти готов на другото място, но там сега ще си поиграя също да поизправя. Може би ще изчакам се леко да дръпне материала, за да ми е по-лесно. И това е. Много съм доволен, какво успяхме да свършим. И преди да ви кажем чао за тази седмица, нещо исках да споделя. Днес си го мислех. Тази седмица нямахме никакви очаквания за работа, която ще свършим, като количество, нали, колко работа ще свършим. Просто някакси го карахме ден за ден и всъщност работа вървеше изключително плавно и свършахме много повече работа, отколкото мислехме, че ще свършим в даден ден. И сме много доволни. И сетих за тая поговорка бързо и бавно. Уж не си даваме взор, пък в същото време свършваме повече работа. Да. И друго се сетих да ви питам. Много ми е интересно да чуя коя е вашата любима поговорка българска. Напишете в коментарите, много ми е интересно и напоследък така доста се замислям колко мъдрост има в тях и те не случайно са направени. Да. Да. Това е. Оставяме ви и ще се видим следващата неделя в... 3. Не, стига с каквото 3. 10. Благодарим ви, че изгледахте този епизод и за това, че сте част от нашия живот, макар и виртуално. Ако видеята ви харесват, не забравяйте да ни дадете по един палец нагоре и да се абонирате за канала с камбанката, за да не пропуснете някои от следващите ни приключения. А ако искате да ни подкрепите, можете да си закупите нашата книга «Българска веган кухня» или пък чрез символично дарение в платформата на Ко-фи. Благодарим ви, че сте с нас, обичаме ви и до следващата седмица!